по нерви, отново доста поводи за коментари предложи матча на градския стадион в Своге между местния спортист и Миньор Перник. Гостите спечелиха в крайна сметка с минималното 1-0 и като цяло затвърдиха доброто си представяне през есента. Единственото попадение в срещата падна през второто полувреме и бе дело на Янкович. Първата част на матча не предложи нищо интересно за зрителите. Скучно начало и разпокъсана игра до почивката. Секунди преди края Пиетро Бон пропусна най-чистата възможност за гол, след като излезе сам срещу вратаря на гостите Иванов, но пропусна. След паузата отборът на Миньор леко вдигна оборотите и в 56-та минута Янкович откри резултата, след като засече центриране на Иванович. В 62-та минута при смяна Иванович влезе в спор с съдията, получи втори жълт картон, съответно червен, и остави отбора си с човек по-малко. Сега домакините натиснаха, но не успяха да стигнат до изравнително попадение. Минута преди края на срещата съдията Димитър Андреев показа втори жълт и съответно червен картон на Семерджиев от състава на спортист. Така двата тима завършиха матча с по 10 човека. В крайна сметка ценна победа за Миньор с 1-0 при гостуването в Своге.